Опасност не е кораб, а гемия. И ти не си моряк в този океан. Потъваш сам сред лошотия. Сам пълниш си душата скал. Измисляш си опасности и беди. Падаш сам в тях, неразбрал. Страхуваш се, много те боли. Сценария си пишеш и четеш. Тълкуваш и се жалваш от това. По-бързей пускаш се да спреш. Не знаеш как живееш си така. Потъна ли ти кораба? Добре, подай ръката си, са опусни. Помни, че в голямото море доброто още живо е, помни.